Отново сме заедно в моя канал в YouTube Кухнята на Звездев. Добре дошли и добре заварили! Пуешко с гъби и грах. Една интересна рецепта, практична и здравословна. Тя е част от кампанията "Внимание, чупливо" за предотвратяване на остеопороза. И като готвач се старая да ви предлагам и сладки солени ястия, с които да обогатите менюто си и да се храните по полезен и здравословен начин. Пуешкото месо според всички специалисти е изключително полезно, бедно на мазнини и се препоръчва на страдащите от остеопороза и на тези, които искат да се хранят здравословно. В магазините вече виждам пуешки бучета и пуешко филе. Аз предпочитам ястието да се сготви лесно и бързо, затова използвам пуешко филе. Сега нарязвам го на горе-долу еднакви парчета, може би по около 2-3 см трябва да е всяко едно купче. Ето така. Посолявам месото и го слагам във врящата вода. Във врящата вода също трябва да има сол. Виждате, водата трябва да е на нивото на месото. С други думи, 400 мл течност е достатъчна, за да се свари месото. Така го оставям за 15 минути. И е хубаво това да се случва под капак. Можете да добавите стръкче магдanoz, целина, мащерка, ароматни подправки, за да направите и по-силен бульон. Той е много важен, защото после ще го използвам за направата на финния сос с гъби. Нарязах пресни печурки и с такива от буркан можете да направите яденето. Пуешкото също може да го замените с пилешко, а също така и с заек. И за да не го обезкостявате, просто го сварявате, а после отделяте месото. Какво правя сега? Остават още няколко минутки, за да се свари месото. Ще преместя тенджерата на другия котлон, а на този ще сложа основния тиган. Затоплям го и смесвам краве масло и зехтин. На висока температура запържам. В началото не бъркам. Ако разбъркам, веднага започва отделянето на гъбен сос. Това не искам да се случва. Искам да карамелизирам леко гъбите, за да подсилим вкуса на соса. Можете, ако искате да избегнете пърженето, да ги бланширате заедно с пуешкото месо. Обаче, аз съм си класик, обичам сосовете с гъби по този начин, чрез запържване на гъбите. И сега вече мога леко да ги разбъркам, за да знам, че равномерно са се запържили. Изчаквам да се зачервят. Когато пържите гъби, солта се слага на по-късен етап, не в началото. Сложим ли в началото сол, веднага ще се отдели водата им. Залях гъбите с бульона. Сега остава да сложа грах. За 10 минути той ще омекне. В зависимост от граха, разбира се. И перфектната подправка, приятели, за мен е мащерката. С нейния сладък вкус и аромат, тя дава прекрасен вкус на всяко едно ястие с гъби, пуешко и грах. Ще сипя още малко бульон. Прехвърлям и пуешкото месо, за да се дозадуши заедно с останалите съставки. Това ще отнеме 10-15 минути, не повече, на бавен огън, под капак. И накрая уплътняваме със сметана, но как ще сгъстим яхнията? С овесени ядки. Ето го този прекрасен продукт, много ценен за здравето на нашите кости. Смелените овесени ядки са чудесен заместител на пшеничното брашно, с което традиционно уплътняваме сосове и различни ястия. На финала трябва сега да сложа и сметана. А след нея слагам и овесените ядки. За да не се слепят, ядките ги поръсвам постепенно и внимателно. Изключвам котлона и изчаквам 10-15 минутки, за да набъбнат ядките и да уплътнят ястието. Това е полезната рецепта, която ви представих, част от кампанията "Внимание, чупливо" за предотвратяване на остеопорозата. Не само правилното хранене, но и движението са важни за предотвратяване на това заболяване. Посещавайте редовно профилактични прегледи,
А ако сте на възраст над 50 години, обсъдете здравето на костите си с лекар-специалист. Всичко хубаво и до нови срещи! Чао!